Днес ще ви покажа как да си инсталирате шейдери за T-Launcher. Ако това видео ви помогне и ви хареса, оставете по един лайк, абонирайте се и направо нека да започваме. Първото нещо, което ще трябва да направите е да отидете в ето този сайт, линк за него ще има долу в описанието. Отивате на Minecraft, като ви зареди отивате по-надолу и ще имате опцията ето тук за шейдери. Отивате на нея и когато си изберете шейдър, преди това трябва да забележите ето за това. Това ще е версията, за която шейдърът работи. Ако е по-стара, няма да ви върви, най-вероятно ще ви забие за това. Аз бих предпочел да си изтегля някой за ето тук, като този, за най-новата версия. Отивате на него с мишката и имате опцията за даунлод. Не цъкайте това ще ви стегли самото приложение. Ето тук цъкате на тази опция и чакате тези секунди тук да минат. Горе в дясно ще имате ето това. Цъкате на папката отстрани, ако сте с Windows 11 като мен. И когато сте тук, просто това трябва да го оставите така. След това отивате във вашата Minecraft, аз ползвам T-Launcher, защото не съм си взел истинската. Имате опцията за тази папка, натискате я, изчаквате да ви зареди и трябва да намерите опцията за шейдери. Ето тук, тя се казва Shader Packs. Отваряте я, като кликнете два пъти, както виждате аз имам няколко шейдера и я месите леко настрани. Взимате, като задържите върху него шейдерът, поставяте го ето тук и когато сте вътре, вече в Minecraft, трябва да сте примерно на Optifine или на Forge, зависи кое предпочитате. След като сте така, само натискате Enter Game, влизате и сте готови. Тук забравях да кажа, че когато сте вътре в играта, трябва да натиснете Escape, отидете на Video Settings и когато сте там, отивате на опцията за шейдери, цъкате два пъти върху този, който сте изтеглили и тогава вече сте готови. Надявам се това да ви е било полезно. Ако да, струшете лайк бутона, абонирайте се и приятен ви ден!